Добър ден! Ами, ние сме гости на хотела и съм си резервирала чай за масаж. Тук се пуши, да. Се пуша тук. Тук се пуша. Как ти казват? Илия. Илия и? Илия Димитров. Колко години имаш? 73. И тази снимка кога правиш? На кой година? Ага, и ти се работил тук? Да? Абе, не се спомням, не знам сега, що те... Ай! Но време, виж. Каруца, това, онова, виж. Имам там надолу, да ви така. Да, аз отстрани с бинар на бабо добра отстрани, ако е купител с мои пари, а ще ви дадете в един от тези, да? И плата! Сега аз ти забудиш, обаче. Thank you.
Чак. Как се казват? Беси. Хайде тук. Къде е, бе? Готовились? Пьем и пьем.